и да започна, защото се извинявам на тези от вас, които ще ме видят два пъти днес. Всъщност идеята беше да изнеса един доклад, но понеже колегите, които бъдете, бяха много настоятелни, че трябва да се включи пленарната сесия, просто да бих доклада на две. Така че всъщност докладът ни съвместен с професор Николов и с доктор Даниела Павлова, като всъщност първата част е посветена на електронното образование, втората част на областните технологии. Разбира се, надявам се, че тези от вас, които са запознати с нашата стратегия за ефективно прилагане на ИКТ в образованието и науката, ще разберат много лесно връзката, както ще стане ясно от изложението ни по-нататък. И така, колеги, тъй като разбирате леко напред с времето, всеки си включи някакъв проблем, който да се случва. Сега сме да стигнем. Ако говоря много бързо, надявам се, темата все пак е малко време да за някакви въпроси, ако нещо не е станало ясно. Надявам се темата да изключва някой от вас. И така, колеги, преди всичко да уточним, че днешното представяне не е съставяне на ИКТ стратегията. Тази стратегия беше представена миналата година през ноември в Херакон. Беше създадена в началото на 2014 от една работна група, доста много работна група, както може да видите тук. Една голяма част от колегите са тук, разбира се, професор Никол, професор Рикардо, моя милост някъде там в периферията. Естествено, важно сега и тази работна група беше доста добре балансирана. Тя, освен естествено представители на висшите училища, в нея имаше представители на Българската академия на науките, на средните училища, имаше представители на бизнеса и естествено на държавната администрация. Така че може да се каже, че всички гледни точки бяха засегнати и повечето решения се имаха с консенсус. Имаше естествени, така и други дискусии. В крайна сметка стратегията се събира за около месец и половина. Имаше практически три реални заседания, които беше онлайн. И така е една чудна комуникация, която произведе добър документ. Искам да попитам тези от вас, които не са етери, да намерят на сайта на Министерския съвет да прочитат. Аз лично съм тази една от най-добрите неща, които някой съм видял. Това е повече идеи в тези. И така, колеги, според тази стратегия, визията за стандартни образованието на пътя има няколко основни акцента. Разбира се, това е развитие на езика на модерните за разбудовани на кои иновации. Не трябва да пресеем от иновациите. Въвежда на интегрирано цифрово управление в всички сфери на образованието на пътя и разбира се, финансиране на така непроизводително, по-скоро тежкия бизнес на труд на учители, силен си всеки от нас наясно, че не може да сме само иновативни, има и така доста черна работа, която трябва да се приеме. И част от идеята да изтрек се бъде това как да автоматизираме точно тази неприятна част, така че да има повече време за иновация и разбира се да лично се развива. Говорим естествено за приоритетната на философско и универсално електронно съдържание. Чисто доста технологично устройство, което така много се развива в последните години. Дълбоко се няма да има някакви залата, в който няма смартфон и фактично да не мога ползвате ежедневието. Просто те са вече част от нас, част от ръката ни, от тези от личността ни. И разбира се, този смарт сега, който говори професор Дейчев, е нещо, което вече постоянно ни залива. Не си дава сметка, но сега в много си купува регистрация, си дава тук и аз не смятам, че сега дава се добра, как се пише на ръка ни. Не, че това е хубаво и лошо, това е нещо естествено, но просто казвам, че са да се промени и не се промени с него. Естествено, говорим и за развитие на чрез ИКТ на различни нови образователни услуги. Естествено, че се развитват технологиите, ще се платят много нови услуги. И хубаво, че ние сме част от този процес и активно участваме в него. Има няколко основни задачи, които се поставят за тези. Това са гарантирани, постоянно достъп до качествени образователни интелигентни услуги. Естествено, някакви промени в нормативната база, защото няма как само технологии да бъдат документа, без да се промени и така нормативната база, която да трябва да се изпълни. Естествено, говорим и за ефективността на цялото образование, възможност и средства за достъп до информация, защото да се говори за ефективност на технологии. Много важно е промоциране на ползата от проекта на ИКТ, защото ние сме професионалисти в правителна, все пак идеята и идеята са между всеки граждан. И наистина в числото места на активност и част от това, което правим. Макар и технологии доста са напредни в света, все
как бяха този интерес да има буквално каквото за мен, какви ги смият интерес. Те трябва да знаят една от основните визии на нашето общество и това още не се случи. Трябва да се случи с общата хора от нас. Разбира се, трябва да стои интеграцията на европейското световно образователно законодателство. Пространството, знаете, на фона на това, че България е малко затягване, не мога да кажа, че сме в европейското и световно пространство, в никакъв случай не можем да сме доволни от постигнатото. Трябва да бъдем все по-нагоре и все по-напред. И разбира се, основен акцент, на последно място, може би също стои в социалното, как да се засети мотивацията в обучаемите, така че да се развиват пълноценно. И то със средствата на технологиите, самообразованието и на последно място физическото мислене. Съвременното образование е активно, динамично, без много физическо мислене на нещата, които се случват, без така една сериозна оценка на цялата тази динамика на глобализацията, трудно може да говорите на модерно образование. И така, колеги, добре беше от същинската част от предания на доклад на презентацията. Пак казах, това не е презентация на стратегията, това бяха разсети, които просто бяха дори да спомена, защото те се виждат в цялото план на това, което сте представили днес от колегите. Но има няколко етапа. Това, което искам да кажа, е тази първа част от доклада, всъщност дава един нов профил на стратегията, по-специално. Казвам, това не е просто стратегия за типно награда на дете. Това е направи една стратегия за електронно образование. Както да кажем това, не е просто какви са основните етапи. Виждате ли първо, това са създаване на типно оборно мрежа, свързвата административни структури, дигиталните центрове. Разбира се, това е национална много община за инфраструктура за другите образование и науката. Говорим, разбира се, развитие на бежични мрежи в образователните институции. Развитие на национална платформа, платформи за управление на обучението и съдържанието. Говорим естествено за промени в нормативната база, за биологията, трябва на инфлизиране и проблем система на долу бирите на лице и на образователната база, която полагат всички хората в математически науки. Къде е тук е първото образование? Ами, веднага може да почита една за проблем, че ви си ги отзелени, може една да ги видите тук малко. Съответно се спрълзи, но с малко почита, двете дерево може да ги проличат с електронното образование. И няма нужда да само естествено платформа за електронно обучение, естествено учебно обучение, естествено говори за електронни помагала. До тук искам да кажа, че останалите мен, които ме дете малко страни, всъщност те се подпомагат активно и на електронно образование. Да почнем с най-възможното мярка е именно един подпорно образовател мрежа и как тя се трудва с концепцията да е обучение. Ами, идеята е, че тази мрежа всъщност тя трябва да служа и администрации, и университети, едно изследване, което мисля около година направи доктор Павлова, ако не се води дори в Айбеша немска докторска дисертация, то беше разпределено между университети и администрация. Всички администрация беше Министерството на образованието. Аз съм доста се върна, когато активно колегите да се върна, да кажа на въпроса, смятам, че администрацията може да получава нашето обучение на директно работното място. Общо след това, както виждате, тук имаме битови държава администрация 87 години, 70 се казва да, защото първото тия много по-сходна има дейна инфраструктура и доста удобно. Логично е, когато има една обща време, тя е доста да бъде използвана за всички. Това е някакво очевидно, но години не се прави. Дори в момента има отделна мрежа за висше образование, отделна мрежа за администрация. Това е нещо, което трябва да стане. Това разходване на ресурс трябва да изчезне и в тази не особено когато държава, която му спомине, трябва да се агресират тези ресурси. Трябва да се направи едно нещо, което да цяло. Имам идеята да това нещо да бъде тази единна мрежа. Логиката да има тази единна мрежа, не може да има и презентивни услуги, и електронно образование, и ето как инфраструктурата директно, така се каже, загадка за това, че хората образование трябва да се развива и на този модерен съвремен начин. Каква е връзката на националната по-кохилите и последствието да е обучение? Ами да почнем преди всичко това, какво всъщност представлява областната инфраструктура. Това представлява един голям дейн център. Слава Богу, тази една стратегия вече успяхме да реализираме, отново вече има дейн център, има дори резервен дейн център. Така че първите няколко стъпки стратегия вече се изпълни. Но всъщност за какво служи този орган? Ами основната част от него, разбира се, служи именно за предоставяне на образователна услуга. Знаете, естествено, всяка администрация, всеки университет ползва различни административни данни, регистри и други, но всъщност колегите
бази данни, това не са с административна информация. Големите бази данни, колеги, това са биометрична информация, съдържание, видеообщение. Това са нещата, които са били сериозни и на тези ресурси. И всъщност точно тази реформа ние можем да доставим по-голямо на Министерството на образованието и науката, ползваме всички. И разбира се, това са върши интегралната мрежа. Вече е много лесно, че можете вие всички да достъпвате този отговор. И идеята е да бъдат там нататък, всъщност висшите училища и те образователните институции да спрат да инвестират в собствени сървъри и инфраструктура, да инвестират основно в човешки потенциал, а да вярват в тази край и да свършат тази част. Задачата. Ето тук и за резервния резервен тази няколко думи. Както има основната идея да се спрати и към които ще кажа, че това е образователно и цифро съдържание на български. И естествено, за какво ще ползва това съдържание? Най-вече от тези пари, защото, това казах, имаме нужда от масив с информация за всяко нещо, но обучението най-вече от медиите, това, което всъщност се изисква истински сериозни ресурси, сме горди за дявата, но това нещо. Каква е връзката, да кажем, да бъдещата инфраструктура с концепция за електронно обучение? Ами, колеги, когато писахме с проекта Николов и Микал стратегията, говорихме за проекта на подход за информатизация и така да е правило това на един конгрес движение. Говорихме за решението на дългосрочно устойчиви модели и говорихме за едно стратегическо мислене, т.е. мислене, което да не е за 3-5 месеца напред, а да се години напред и да даде една ясна основа на това, което трябва да се случва в образованието. Един много важен акцент е ползването на самите компютърни устройства. Една проста сметка показва, че в България при около милион ученици и студенти, ако учите държавата да инвестира в техни крайни устройства, вземете средствен приличната за таблет, да дадем 300 лева за това. Може би не струва 300, може би струва повече. Проделяваме, правим един град и вкарваме си 300 лева за таблет. Дадем на един таблет, където ни имат по 2 години. Това значи за периода на стратегията, когато трябва да трябва да свърти и крайни устройства. Което при 1 милион таблета лесно може да сметнете, че това са около 1 лева само за крайни устройства. Ами колеги, предвидените и експертно би било най-голямата глупост да сложим на таблета в центъра за стратегията, така че просто го извадим на там. И този цент, максимално използване и компютърни устройства, е всъщност това, което ни позволява ние да натискаме всички партньорите да изградят инфраструктурата, да направят съдържанието, да а смятаме, че крайните устройства, където хората са бихи си ги купат, съдния факт, в момента си има някакъв смартфон, лаптоп, таблет, показвам, че това е правилна стратегия и смятаме, че е много по-защитивно. Дори ако се не само финансово гледно точка, дори е логистична. Представете си какво безумие да раздаваш един милион таблета, да ги поиски, да ги пазиш, освен това, което устройство не е лично, а много брата, то много бързо си ги гледа. Примерно, какво става с фирмите компютри, тръгна с това да когато нещо ти е твое, ти го пазиш най-малко, че си види и го обявяваш и това представя да е лично на вярата, напротив, тя инвестира в всички други неща, които да те предразположат и купи това устройство. И естествено, в тази цялото отношение, говорим за партньорство и държаване и бизнеса. Сигурно се надявам, че когато тази образователна екосистема се случи, бизнеса активно ще ни подкрепи. Например, буквално преди 5-6 дена, фирма, който дойде от тази, подкрепи 28 това на всяка област, да ги направят цяло лагер си, това да бъде един такъв добър проект за демонстрация на множество хора и образование. Естествено, ние те, в момента избираме, които са годините. Втория етап на стратегията, който е нека мобилност и сигурност, който е след прошлата 2017 година, пак може да видите някакви основни акценти, вече говорим за тази каквито и безусловна свързаност до образователна институция. Вече не говорим за опорна мрежа, вече говорим за свързаност до всяко всеки нужно дано. Говорим за образование, но това е една образователна функция на години устройства. Така че това е върхи мобайл лърнинг. То става естествено, когато има електронно образование, когато има години устройства, най-лесно се свали тези мрежи. Говорим за интегрирана на образователна информационна информационна система, говорим за цифрово готовност за видеообучение, говорим и създаване на регионални ресурсни центрове за данни и съдържание и разбира се, електронни интерфейси помагала по всички образователни предмети. Говорим се за мотивите за възмайните кои са мерките, които директно колерират с концепция за е-обучение, виждате ги с малко продължения. Естествено, това са е-обучение, това са видеообучението, това са интерфейсните помагала. Това, което се прави, и останалите мерки, всъщност имат пряка връзка с
е обучението. Да кажете, за какво може да се учи и се поскорство хвърля, защото няма е обучението, което е тотално умение. Ако просто трябва да правим обучение, са колеги много страшна свързаност не трябва. Сериозна свързаност трябва да се когато се появи мултимедията, когато се появи електронно съобщение, когато се появи дължите от интерактивност с видеозмените преподаватели. Когато се дава предпоставки, когато се дава възможност, майка смята да е, тази обучение свързаност е основно така, което се прави на е-обучение. Е образование. И когато ме беше едно, така ще се направи на мислене. Аз като по-обучен беше поредното мислене. Смятам, че повече от нас вече малко ли бог си в поредното строение. И все повече се развива, защото се развива технологиите. Достатъчно споменем, какво както еволюират на скоростите в интернет през последните 20 години. Това, което в момента бавно се скоростно на един мобилен телефон, мога да ви кажа, че е средата на 90-те скоростта на България на света. Именно 128 мегабит. Така че, може да се представите това след 20 години, за какво става дума. Като говорим за връзката на регионалните ресурси, тези задачи са ясни, че са две обучения, но всеки от вас е ползва Google. И знаете, какво представлява и толкова защото. Това е добре на Google, като не е лицата. Това е една коронна споделена система от тези центрове. Нещо подобно ще се случи и у нас, разбира се, свързано с развитието на технологиите, на ползването на тези създават такива регионални дейци центрове. Най-вероятно са на територията на Висша Кризата, от една и две роди ги бъде. Но естествено това ще е положение на националния област и може да бъде една разпределена хибридна област и инфраструктура, която се ползва с. И вече говорим за третия етап на стратегията универсална устойчивост. Вижте, говорим вече за така нещо, които ни връзка, които ги бъдете студенти и това е един образован за сега за обхватно обучение, т.е. обучение винаги на всякъде. Обучение, което изследва, обучение, което на държава смяна, обучение, което може да стигне всеки по всяко време, по всяко място. Говорим за вече за преминаване на електронни учебници, като електронни учебници по всички предмети. До сега използвам термина помагала, за тези тази вече говорим за учебници, т.е. от 2020 година смятате да отидете в българската училища да изчезне. Така, дали ще стане, не мога да кажа, но поне тази цел е поставка. Тя е гледна на Министерския съвет, така че дали ще се опита зависи от всички нас. Говорим за глобална власт на еврофондове, говорим за национална система за онлайн институти и външно оценяване, говорим за онлайн институти, да трябва всички тези данни с мацути, преписаните, нататък и стават през предмет в момента, който всеки по-добре е си онлайн. Но всичко това, което казвате, е първо трябва да нищо инфраструктурата, устройствата, системите, и едва тогава може да се говори с такава сериозна стъпка. Говорим за автоматизация на темите на качеството образованието и дейност. Знаете, в момента примерно има един класификатор, по-скоро рейтинг система на висшите училища, някакви просто не е дори да са, но като цяло идея да се помните с компетентни и публични измерители, които реално да показват качеството на едно или друго образование и учение. И се усъвявам, че с това в помощ за тези бих успеем да така извадени в народ и обективни мрежи. Така че да свързва и вас, че тези системи са говорим естествено за универсалните образователни ресурси. Пак очертавам темите, които са директно обвързани с образованието, пишете и тези очевидни, защото са обвързани. Това, което мога да кажа, как да знаете, че универсалните образователни също на практика, това пак говорим за е-образованието. Да не забравяме, че световна цел на стратегията за създаване на равни възможности за всеки за получаване на качествени образователни услуги. Когато говорим за равни възможности, колеги, обаче няма предвид ето това. За този човек сигурно може да промените навсякъде, но идеята не е тази. Истина това е защото която е адаптирана преди от съд в информационната писала колеги. Искусността всъщност е това. Тоест, това е човек за обвинение с технологии, с знания, с умения, с желание да ползва технологиите и това е бъдещия преподавател, студент, който трябва да може да бъде да достига до всякъде, да ползва дружни ресурси, да има универсален за всички образователни услуги и ние разбира се трябва да направим възможно това стане с плана и ефективно управление на проекта на обществото и преминаваме към това, което наричаме общество на знание. Професор Дънчев каза нещо ценно, че ползвам случай така да завърша тази мисъл, представлява е обучението, колеги, значи в никакъв случай това не е липса на човешки контакт. Тоест, наистина, каквото бъде няма след някакви фази, но идеята не е примерно от тази фаза да минем с компютрите или пък още по-общо
нататък са тъй юридически или мъз. Тоест, възможност човек да се съм отява. Но и живия контакт, непосредствено така, курсът на идеи, физическо мислене, това се така да се продължи с традиционния начин. Защото това ще ни забави да се чувстваме като хора, това ще ни прави да запази мотивацията си. Това ще ни помогне образованието стане е това. Така че смятам, че с тази оптимистична визия мога да завърша днешния доклад. Мисля, че почти на вас се създаде, като имате възможност да някакви бързи въпроса, които ви се формата позволява. Благодаря, разбира се, на колегите и Николов и Павлов за това, което ми помогнаха при презентацията, това, което не знам, че ми помогнаха при доклада, защото все още подвършва. И ще се чита това, че ми слушате. Много ви благодарим. Представите стратегията, върху което работим по нея, това, което ще работим през тези години. Ако има много бърз въпрос, бих дала думата сега. По принцип, правя предложение, въпросите да са накрая на днешната сесия, въобще не към всички участници. Някаква интеракция в момента? За сега не. Благодаря ви много.